Здравейте, приятели! Здравейте, Юни! И това е първата ни среща за този месец. А всяка година, всяко първо юнско предаване на Изворче, посвещаваме на 1 юни. Към тази традиция ще се придържаме и днес. Защото 1 юни е Международният ден на детето. Ще го отбележим в изпълнение на едни от най-малките участници в фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк. Като начало започваме с изпълнение на Доротея и Петър от Априлци. Доротея е само на 4 годинки и беше най-малката участничка в Старопланинския събор. Вече обявихме, че днес ще слушаме изпълнения на едни от най-малките участници от музикални празници Еврофолк. Време е да ви представим Цветелина Минкова от школата по изкуство в град Севлиево. Цвети е само на 5 години, но вече има записано в биографията си успешно представяне на сцената на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Наша гана има шарена пръстилка, наша гана има шарена пръстилка, и хуйка шарена пръстилка, и хуйка шарена пръстилка, преше тоя пере, да се не събере, преше тоя пере. Видяхме Цвети на сцената на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Сега с уверена стъпка продължаваме напред. Защото е време и за една хубава българска ръченица. Изпълнението е отново на едни много манички деца. Те са от габровското село Харачерите. Да.
юни е Ден на детето. Преди да продължим, ето кратка историческа справка за празника. Празника води началото си от Световната конференция по въпроса за детското здраве, която се провежда през 1925 година в Женева. В България празника става популярен след 1949 година. И така, напомняме ви, че това издание на Изворче изцяло посвещаваме точно на този празник. Ето защо продължаваме с още едно изпълнение на още едно талантливо българско дете. Много държави Денят на детето не се празнува на 1 юни. Например, съседна Гърция го празнуват на 11 декември. В далечна Индонезия на 23 юли. Но датата едва ли е толкова важна. Има значение само това, че празникът съществува. И че всички възрастни са единодушни в това, че децата са най-голямото богатство на всяка нация. Продължаваме с рубриката Загадка. Следва да ви припомним въпросът от май и да ви съобщим верния отговор. След това ще видите изписани на екрана имената на тримата, които ще наградим за верен отговор.
ще отделим минута за загадката за месец юни. Сега нека да се върнем на загадката за месец май. Как ще продължите поговорката? Утрото е по-мъдро. Подточка А. Утрото е по-мъдро от мен. Подточка Б. Утрото е по-мъдро от всички. Подточка В. Утрото е по-мъдро от вечерта. Верният отговор на майската загадка е... Отговор В. Утрото е по-мъдро от вечерта. А сега нека видим тримата победители, които ще спечелят... DVD диск. DVD, заверен отговор на загадката от месец май 2015 година, ще получат... Мариела Атанасова, град Велико Търново. Габриела Николова, град Павликени. Никола Маринов, град Мездра. Поздрави на наградените! Те дадоха своите отговори. Отговорите се оказаха верни и за това те получават DVD диск. Сега е време за новата загадка. Молим да бъдете концентрирани. Което означава да повишите вниманието си. В коя четирите крепости е столица на Второто българско царство? Под точка А – крепостта Червен. Под точка Б – крепостта Царевец. Под точка В – Хисарска крепост. Под точка Г – крепостта на Носка Лякра. Добре е да познаваме българската история. Ако знаете отговора на юнската загадка, непременно се свържете с нас. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонът ни е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е изворчето@abv.bg. Остава в сила и правилото. Далите верен отговор ще получат възможност да спечелят DVD диск с народни песни и танци. И нещо ново от този месец. В допълнение към наградата, отговорилите вярно ще спечелят снимка с водещите на Изворче плюс нашите автографи.
продължаваме. Отново напомняме, че идеята на този брой на изворче е в 30 минути да съберем възможно най-голям брой изпълнения на едни от най-малките участници в музикални празници Еврофолк. Ето защо сега ви представяме Евгений от габърското село Жълтеж. Ще го видим на сцената на Старопланинска събор Балканфолк. Залюбила Мари малка мома, малка мома Мари голя мерген. Залюбила Мари малка мома, малка мома Мари голя мерген. Тя го люби, тоя неще и накрая Мари той рече. Тя го люби, тоя неще и накрая Мари той рече. След изпълнението на Евгений Боянов, сега следва да чуем Любена Чавдарова. Това е една от най-малките певици на ансамбъл Българче от Сливен. Да се порадваме и на Любена. Не горяло от огън.
смеят. Приближаваме финала на днешната ни среща. По случай 1 юни пожелаваме на всички деца щастливо детство. Нека да има мир на цялата планета. Завършваме с танцово изпълнение на сладурковците от градски Саля. А сега от нас довиждане!